помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Привърши мача. Поне с обзир на това, че второ полувреме, според мен, това е чиста дуспа за ЦСКА. Вече като не даде дуспа, трябваше да изгони техен футболист. Първо полувреме, при първата спорна ситуация, аз не мислям, че това че бе... Въпреки, че имаше некакъв контакт, но контактът бе просто... че наш състезател просто стана така, че той само цели в неговата крака. И мислим, че няма какво да коментирам. ЦСКА не превъзходи с нищо. Просто ето, та дуспа и реши мача. Може да се случи, че през второто време имахте само един удар към вратата на ЦСКА? Еми да, ние може да второ полувреме имахме един-двама удари, въпреки че първо полувреме не имахме две чисти положения първо полувреме, за разлика от ЦСКА. ЦСКА първо полувреме ни един удар немаше, само с дълги топки. Ама тук не се бори на положение на голове, нали? Еми вижте това статично положение, за малко това вратара. Да бехме карали друг гол, сигурен съм, че ЦСКА накрая ще взимаше още един или два максимум. Но това е, сега продължаваме напред и трябва да търсиме победа следващия матч, за да има малко спокойствие и това. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.